Здравейте хора, аз съм Дани. Аз съм Ради. Аз съм Йоан. И аз съм Ици. Добре, мисля, че видите на екраните кой е. Добре дошли в нашия втори епизод на Fortnite. Този път играем на OG картата с 4 момчета. Започваме ли? Не, да. Да, почваме. Бато, флип от първия път, момче. 5 minutes later. Оркестър, чуролике, лике, лае, чуролике, лике. Чуролике, лике, лае, чуролике, Какво ми е лике. така екрана, бе? А? Някак си ми е посивял екрана. Момчета, Питър Грифин, Питър Грифин. Къде? Гона го, ела, Питър Грифин. Питър, как си моето момче, ела, бе? Ама аре, къде ще На Нарчи? Айде. Нали лавото ли кацаме? Не, Да. Розово. Нали лагото? Добре. Или на розовото? Нали лагото? Добре, добре, заем. Аз падам при Радко. Момчета, искам да сте сериозни, че ако не направим Виктор ви съда. Аз Значи, не да. Не, също Ако не направим Виктори, ви съда за насилие на деца. не дай падам. Дани, не дай там. Дани, не дай там. Къде? Не, падни в някоя крайна къща, защото никой не е при теб. Някой ме вътре в къщата и ще го пребия, ако разбера кой. Аз? Да последвате канализацията. Вижте какво става. Майко, аз се намерих хубавото за 5 игри напред. Аз намерих им бърз. Не е моя бръст. Аз съм ето глупа. Ого, някой тръгна да мътичка. Приготви се. Едно. Аха! Що не казваш, че си тука, бе? Та не казваш, че си тук. И така, обаждай се. Мале, нямам никакви патрони. Това е традиция, Добре. това е традиция в нашия канал. Аз никога да нямам патрони. Винаги да е с най-малко килове. Мале, той го убих с... Той го... Не. Не съм убили, брат, не съм убили. Не. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Меткит искаш ли? Стой. Благодаря. Ти чай. Да видим какво са ни оставили. Викчу. Деба, педераса ти деба. Сега клип ще трябва да е малко забавно, нали? Не да седим да мълчим като пукели, а и да се псува. Добре, мисията ми тази игра ще бъде да намеря базука. На мене мисля ми ще да го навръна някой. Тук май ще почва кътването. Яко. Някой иска ли би? Марине, Със сигурност тази игра ще има суматия кътване. Искам да... Марине, ела ти дам биг шут. 5 minutes later. Ема, вие не заебахте, бе. Не бе. Падла, бе. Ти биг шут. Това го изпи. За кой го драже? Чакай, стой на място. И мене са на заебала. Аре, Дани, идвай. Идваш ли? Да.
Що бе, какъв проблем, бе? Ще дойдете, нали? Не му умрете. Надявам се. Сега, Зик се не съм фигурирам на Ради, сега съм ги отнала, аз тук при нея пазар. Я чупа, бе. Я чупа за материал. Те ми вика, я съм ги отнал. Бе, я какво да направя? Бууу! Аз съм го отнал, ице, там догоре нищо не. Той я утнал целия мап. И А кой тук казал, че Той е казал, че съм дошъл да лутна. Няма да събирам материал. Я отиваме там, може събираш, жени ли се събираш? Материал, бе. Нали как ти няма да събираш материал? Ти не знаеш кои са? Искам си женички. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Отдел е мръсно. А, да. Марине! Гледаш са! Ей, майка. Пичо не можа да го оцела, брат. След там зад хоба му е приятелката. Не, брат, никога не строих като светкавицата. Брат, тук да го научи, не се получи. Пратка. О, не. Един долу. Брат, той му набих каска и умря. Някой патрони за снайпер, че имам само 2. Аз не. Марина, стой на едно място, не мърдай. Дани, имаш ли патрони за снайпер? Те какви са? Не дълг. Вика дълги. Я ви... Един патрон е, брат. Един патрон е, нямам. Един патрон. Нямам. Един патрон дълъг. Ради Патрон ти, като моя патрон дълъг. Ради ти имаш ли? Я ползвам снайпера, бе. Аз не знам дали имам маса, ама знам къде ще има. Има за кой дропа, за мене си. Що? Ти ли си го купил? Ице. Нема се дигни, бе! Стига, Ради, за мене е вътре. Аре, дигнете, бе! Аре, моля ми са. Остави го! Ти спри да ме... Ице, спри да ме... Ради, аз обърни към мен. Ей, дръж, йо! Дигнете, бе! Искам да го помагам. Дано да умре. Я да те хвана. Никато пада, 20 метра да го ебал го пак. И ти на 30 ногти. Нема нищо. Ще го парна един път в задника с този голем пищов, къде имам. Ето още. Аре бе, пищови. Аре, че мене му убиха ми докато си говорите за пищови да го ебал. Не ще да ми го Мале, ма точен ли съм? Ерате, ще го цигани. 105 ног. Стрелят ма! Ана, майко! Ама давай към Радко! Мангота! Къде ръшкаш сам да идвам? Вие си говорите за някакво газове да го е. Нека мангота! Стрелят ни! 5 minutes later. Бойците го напада! Помощ, бе! Помощ! Един е напнат! Аре, помогнете, бе! Аре, бе, йо, домни го, бе! С базуката, бе!
Йо, ти не знаеш кой е базука. Да, пес... О, да, Дайте рейди. Знам, да, ради. Той си изхвърти патроните, за да стреля по мене. Ами хора, първата ни игра не се получи както трябва. Много е Да се получи като по-учебник. Да е мек, да спечелим. Ама май няма става. Вика дигнас. Да. Ама не, още средиците чакат. Имам помпа, който ми е къщата. Да се пърля. Бро. Тия се стрелят без мене. Аре. Аз още не съм качнал мимо, вбивате, бе. На 4 кръв му Аз съм бил. То с SMG. Не, ма не ти мога така да дели, аз ви отталяваме. Йо, пак трябва да ги спасяваме, бе. Майко, някак му уби от първи удар. Ах, ти го... Ти си на 4 кръв, какво искаш? Не, аз... И това, аз съм... Майко, И ти това, аз съм дай на бе. пуската. Къде си умрял, Ици? Аз отивам за Дани, аз... То ми взе зелената помпа. Опа, Тега. аз видях с човек. Ела тук да ти шивам окопсане. Какво става, сам ли съм, бе? Да, Да. Как така, бе? трябва да ни вземеш картите бързо. Ой, не ме уби с един пълн. Радко. Така. Как да ги убия? Майко! Радко е мъртъв. Аз съм безсмъртно копа. 5 minutes later. Откъде, бе? Давайте към лобито, дайте към лобито. Еми, какво да кажем само тук? Това бе хора. Аз бях Дани. Аз бях Ради. Хайде, бе! Хора, бе. Ето, пара, никой не иска да днес. Аз бях Ици и това от нас. Аз бях Килър и това от мен. И ай, чао.